Здравейте! Аз съм Ваня от Editoys и днес ще ви покажа как да сглобите кошара 1,20 на 1,80. Първо и най-важно условие, когато решите да си купувате кошара за игра, е да измерите мястото, на което ще поставяте кошарата. Самите кошари са обемни, както обичам да обяснявам на нашите клиенти, и заемат много място. Затова е важно да вземете една рулетка, вие или мъжът ви, и да измерите широчината и дължината. Ето тук, например, на широчина имаме достатъчно много място, така че 1,20 е окей, но на дължина сме ограничени. И кошарата трябва да бъде максимум 1,80. Защо е важно да измерите? Важно е да измерите, за да може да сте сигурни, че кошарата ще бъде удобна за вас и вашето семейство. Няма да се налага да я прескачате. Ще имате достатъчно място от към мебелите, за да я заобикаляте, защото тя е висока и ако ви пречи, няма да ви бъде удобно постоянно да я прескачате. Така че моля, измерете преди да поръчате кошара за игра. Разбира се, винаги може да върнете в 14-дневен срок, но ще бъде по-лесно за всички, ако преди да поръчате, измерите. А сега да се залагаме с сглобяването. Кошарите пристигат в ето такъв кашон. Вътре има лад. Като започвате да сглобявате кошарата, да си взимате плътта и слагате там, където ще бъде кошарата. Разпълвате плътта и започвате да пушкате пръчките, които са вътре в самия кашон. Към всяка кошара има оплътване, за да може да се ориентирате коя пръчка къде да бъде. В кашона ще видите пръчки, които са с пяна и такива, които са без пяна. Всички пръчки, които са без пяна, се слагат на дъното на кошарата, защото те остават от външната страна на кошарата долу на пода и детето няма досег с тях. Всички пръчки, които са с пяна, се слагат отстрани или отгоре. Те са направени с пяна, за да може детето, ако тръгне да гризе и да не се нарани. Така че това е изключително важно за монтирането на кошарата. Част от конекторите са с вендуза. Тези конектори, които са с вендуза, се слагат долу на пода, за да може да прилепнат добре и кошарата, ето вижте, да не се мърда. Останалите конектори, които са без вендуза, се слагат в горната част на кошарата. В случая имаме 3 размера пръчки. Едните пръчки, които са най-дългите, това е дължината на кошарата и се слагат в тази част. 1,80 делено на 2, реално тези пръчки са по 87-90 см. С конектори без пяна в долната част на кошарата.
Отново това, което е с вендузата, слагаме долу, за да може да залепне на пода и да не се мърда. Добре, когато сгубила на кошарата, първо да запълним с основата. Тоест, слагате долните тръби на дъното и после започвате да изправяте кошарата. Когато изправяте кошарата, да взимате страничните тръби и почвате да ги мушкате на техните места. Така става най-бързо и лесно.
изглежда кошарата с размери 1,20 на 1,80. Към кошарата може да сложите и едно килимче. Препоръчваме използването на килимче за игра, защото така кошарата се почиства много по-лесно и също детето не се парзаля по пода. В нашия сайт може да намерите килимчета за игра с размерите на кошарата. В случая имаме размер 1,20 на 1,80 и това килимче прилепва плътно за кошарата. Така детето ще може да играе спокойно, без да се парзаля по пода и също така ще може да почиствате лесно, защото ако падне лигичка върху плътта, ще остане петно, а върху килимчето бързо и лесно с мокра кърпа просто ще почистите. Приятни игри на вашите